И здравейте на всички, аз съм Шейпи, в момента сме в Трайба. Това е втори епизод и тук ме са бомбата и няколко хора, които съм от стрима там. И сега в момента щупим някакви руди тук, където бомбата ги е пал. 32 диамантини блока, 32 диаманта на вода, което е very nice. Бомбата се щупи от копане. Щупя, половин час. Това малко ли? Аз за половин час намерях повече диаманти, но айде да се мълча, че не да съдна. Не, ти трябваше да видиш по човек. Какво? Много ли намерил? Почти беше готов да куитне такъв речка. Що е, какво стана? И аз кажа, че аз И вчера... то обикаляше такъв. И вика, бе, тук в този свят няма ли диаманти? Аз му казах, споко бе, само при мен има 32 блока, нали? Където са при тебе сега. Ама аз, защото излязох такова за час време да покупая. Да. Той вика, ако не намеря скоро диамант, такова ще е реч куитна. И кой вика се получава? И в същия момент намерих нови диаманти там. Аз тогава имах 26 май бях. И викам, нови диаманти такъв. И само го гледаш как лепка директно. Сериозно е. Беше направо ужас. Смятай. Чат беше уникален. Абе, аз викам за какво... В смисъл точно майка бях влязъл вчера, май беше това? Или кога беше, като бях влязъл и той лифна? Тогава ли стана това? Не помня, нека вечерта беше. Да, вечерта. Бях влязъл в сървъра и той точно тогава лифна и тя Митко ли кой беше викал рейдж куитна. Да. Смятай. Точно, да, точно ти като влезе, аз нали бях до тебе. Да. Аз точно му пишех тогава и му викам, абе да дойдат и донесе един-два диаманта. Той вика, не, сега ще намеря. Такъв копая яката. Аз принципно не знам как ги намирам, брат. Даже имам един клип, който бях вече го изтрите. Но имах един клип, който буквално си снимам клипа и така и... Просто чел на рандом място Да бе, на рандом. И намерих около 36 диаманта или 7. Не съм сигурен. Значи, не знам доста да уверя имаме, обаче сме доста различен. Между такова, имаме аз съм с фуд по 4 сет, плюс че имам две форченки, една силктъчка, с май 4 файр, 2 лученки за главина от Уидър и в шаби с 4 меч. Аз не знам ти как беше успял да нафрета глава човек. Не знам, просто... Реално на късмет аз убих някакво... Аз някакъв голям късмет имам този лаут. Късмета тук и на мен, особено с тия спаунери. Да, не искам... Не съм... Погледни, спаунера беше на 10 блока от входа на врата. Ами, човек от 32 блокчета, един стак е едно, дома. Един също някой път ги изкупаш. Май 4 бяха. Да, 4 са, ами то... Те са няколко само. Значи един стак е едно, една 14 нападна. И имам 9 в честа, което е стак е 21, което е very nice. Некста. Тия пак ли са щупили вратата тук? Заеби просто дай да направим айран врати, чакай. Вичам писна. Да, с бутони. Не са, не мога да държам. Трошат всичко вече. Почва да ма дразня супер много тия зомбита и май ще е по-добре и така да се направим някакво. Точно. Не, другия вариант е наш кръв да направим, чек също кажеш. Вече свърши аз. Аз съм направил, заеби. Така. Значи от тук с бутона. Не. Ще го направим по-лесно, ние да мога да влизаме директно. Те няма да могат да влизат. Как каже? Фенс и карпет. Брат, направи се, защото аз не ти разбирам също. Да, ще го направим. Ама тук те не ни пречи с бутон, реално. Тук това втория ход, дето е някакъв извънземен. By the way, има някакъв айран, който трябва да се изпече. Какво има? Не айран, да, има всъщност айран, който трябва да се изпече и голд. Ще изпечем всичко, няма проблем. Мисля вече да почнем да правим скоро честром, защото доста неподредено. Много ни трябва честром. Знам, не мисля направо да го правим този епизод, реално аз смисъл снимам. И мисля да направим докато снимам, все пак да има защо да гледат хората клипа. Да. Трябва да можеш да влезе голям зомби. Аз как да... What the fuck, аз как да мина? Ти ли не можеш да влезеш? Чекай малко. Добре, значи така няма стана. Не бе, дай ще направим с това както си бе.
Другия вариант е наш къв. Там да има блокове така. Чакай. Е това да е отгоре и е това да е от тук. Тоест, Да. като влизаме да трябва да скочим само. Пак не му е. Да, бе. Ще го дигнем още малко нагоре. Е така. Е така и тука. Ще скачи там отстрани да го направим това. Ще е тъй, тука те ще е тъй. А не, така не става. Не, така трябва да е. Да, нещо такова. Сега ще разберем Грозно, това. ма. Ми то те нещо ще го Би махаме трябвало това. да е ефективно. Не се надявам. Добре, от тук минаваме ние без проблем. Не би трябвало да могат да идват. Само тия двете печки точно на вратата. За знам. което те бях ги почнали за това. Да. Че е само да взимат честове. Окей, аз са... Опа, без той. Аз викам направо да почнем да правим често, ама няма да е лошо. Не е лошо като идва. Само това ми кажеш къде? Ти още снимаш или спря? Не, аз не съм спирал, няма да спра. Не се спря. Ако кажеш само за нещо, ако случайно стане, да спра, да. Не знам. Смисъл, ако нещо има по тебе да се спри, разбираш, смисъл, ако стане нещо. Окей, аз си мисля, че имаме достатъчно дърво като цяло, доста сме обирали. Да вземе. Добре. И че си копал вчера. Тя още малко Да бе, да, сега тук тия вчера глупости да ги скупах. Да, и имах смисъл стона. И това става стон брик, мисля, че... 2, 4, 5, 6 стака храна. 5 стака и нещо. Да, бе, това е перфектно да си имаме наши домашни любимци. Определено ни трябва честрум. Искаш да го направим автоматичен честрум, т.е. да имаме един чест, в който си хвърляш всичките неща като копаеш и те леко по леко се пренасят айтемите. О, това е много трудно, бе. Защо не го Не, направим? просто искам много хоп и малко по рестон. Паше нещо ми забиваш. Силно от Забивам мен. ти. Силно от мен нещо като цяло вали. Окей, сета. Да, аз искам да направим нормален, обаче просто да има едно нещо, което ще е малко интересно, ако знаеш какво се прави все пак. Да направиш редстон врата. Смисъл такъв, приспрежа плейта и да отваря вратите. Това дето вдига вратите, за да се вижда честото. Не. Смисъл, примерно както да речем, това тук не е да речем пътя да не в входът често, ма. Ела да видиш. Чакай само секунда. Някой се радва. Ето капилно да речем има pleasure plate. И минаваш и то това ти го разделя с два пистона. Аха, обаче не трябва да слагам пистон. Ние имаме слайм. Аз съм 4 слайма. Стой, аз ще му събера. Ето по-здраве вече. Слайм такова наблизо ли? Тук нали си е слайм правим, да видиш. Да бе. Я бъде потърсим, тук през пак има, не? Не, мисля, че само нощно време се спамват. И аз те си мисля, не би просто. Ама тук е малко, не знам дали ще има... Не бе, аз бях видял едно голямо така на сам смисъл, ела ти пока. Сега не мога да дойш тук бързо, ама. Да. Там някъде по-навътре беше. Бях просто така, с вами обаче просто ни пъзнахме тогава. Това е добре. Смисъл такъв, тук чънк, че са? Сламплант, абе би трябвало да тук някъде Да, за това. сламплант, що ме... Да, те тия дървета са свамп. Може евентуално да направим като платформа и да го ставим с палт. Да хванем точно самия байон. Да. Другия вариант е, където Деве намерих големия слайм долу под земята, да видим чънка и да следиме дали ще се спамват още. Мога да направим по-широко нещо. А още, че трябва навсякъде да оградиме това торчове и такива неща по пещерите, за да може само на определени места да се спамват неща. Да, бе, може и така го направим. Аз точно това тръгнах от Деве, нали, да правя. Като цяло мисля, че ще е добре, какво? Да. Ти се събери тия сайдънки, аз ще му събира и там страна. Какъв, Мисъл събери тия ферма, тая ферма аз ще събира и тая тук. Да. Точно видях, че са напълнени. Това в Майнкрафт винаги ме дразни от първите няколко дена, докато направиш така една-две ферми, е малко тегаво. След това направиш ли ги, става прекалено лесно. Да бе, то винаги е така като цяло. Изведнъж става прекалено лесно. Влизаш, фермиш и готово. То ние като сме Африка и на зомби грайндера. Сега с малко смисъл ще ви покажа зомби грайндера, хора. Явно стои.
Ти не си го показвам. Показал съм го не като готов вариант. Аха. So, О, да, и аз с тия новите неща, които ти добави. Значи, тук, като от това стана, имаме един енчантинг, тук отзади има един скрит чест с лапис, който си е добре. Имаме два инвила, които мисля, че са достатъчни, тук има едно кошче, да фърлиме бокусите, тук пазим виждащите брони, тъй като виждащите брони не му се крафнат и са добре, даже имаме потешени 3 легинс. И да, тук е спамва и ги бием като цяло, това е много трудно, съм трудня. Не, получи се екстра. Върви да направим това бе. Къде искаш да честваме като цяло? Аз мисля, че съм добър в... Да си които съм добър страните под земя. вземи. М? Добре, нямаш никакъв проблем. Там Ако искаш съм... му направим някаква по-голяма база или нещо от сорта. Аз по принцип си мислях да е някъде пилно да речем. Някъде да кажем тук някъде, разбираш. Е тук пилно надолу. Защото реално тук и място, тия крави могат да се принесат някъде по-насам. По-нататък, защото тук е лагва от тях, прилича, нали? Тя ще ги преместим. Да, ще ги преместим на страната. И ще стане добре. Ще е добре. Хубаво хора, аз сега ще... сега ще намислим място там, ще почнем да шпим работите, където ще е. И ще се върнем след малко. И така хора, ето ни с следващата част. Като цяло в момента бомбата е стъпал там. Я съм махни, бе. Упс. И така, като цяло това е самият честрон, който ще бъде. И влизаме така. Нищо ми допна FPS, by the way. Отидоха светлините. Малко. И на да 6 FPS-а. Нали? Ще продадем 1 кило FPS. Добре, аз тебе искам. И така, като цяло мисля, че така става доста яко. Да, виждате колко якичко изглежда. Само трябва да правим pleasure плейтовете. Абе, като цяло бомбата се проиграят и малко беше го бъркал от начало, ма нищо. Тихо. Дия как ме издаде начин. Няма тихо. Трябва да знаят хората, че си леко забравил Майнкрафт. Че обичам да фейлвам. Доста. Така. И като цяло тук в днешния в момента ще бъде често, Стой до тук повече ни пана нататък. Добре, колко 3 на страни. Реално да. Опа. И как Реално- настрани ли ще ги слагаме честовете или... Тоест дългата или късата част на двойните честове ще виждаме? Искам да виждаме долу, защото като цяло, като виждаме къста, по-тъпо е такова. Добре. Значи аз мисля да го направим. Значи сега вие. Ако тука... Напри направо честовете дърво малко. Напри честовете по че ли ги сложиш? Аз имам дърво, ама проблема не е там. Стой сега. Значи, ако... Но да знам колко да купая от... Да, но изчакай сега. Ако... Да кажем... Добре, така ще е. Ако да кажем, че тук ще бъде така. Тук ако има един чест. Нали, смисъл двойния малко чест. Ще направим малко честове. Да, бе, затова така казах, сложи поне един ред да има. Също и за височината ще видим колко висок ще бъде. Така, тук искам да е това. Така. Окей. Тук искам да е това, а отзади Там няма как. що да няма? Там е грозни ми редстон. Не, той няма остане така. Ще. Сега да доставям чак пък грозния редстон, много си вярваш. Нещо такова. И тук да Гледаш, що има... направено от мен, значи е грозно. Разбира се. А ти като шарка да има отзад. Да бе да не е някакво пълно стон. Разбрах. Така, тук ще е пак дърво. Мисля, че ме разбрахте хора идеята, плюс бомбата. Приблизително. Как те е приблизително? Поне ще се опитам. Нищо. Вечераш. Кой къде? Маля, в момента, Гледам те ако знаеш какви реакции правя, само дето трябва да снимам с фейскам скоро, защото
Просто така, такива реакции, които в момента си правя. И аз понякога съжалявам, че нямам фейскама, ама. Аз имам много махича за фейскама на човек. Що бе? Не знам. Мен ми реват, че искат да сложа фейскам. Аз не виждам много смисъл в това. Той е хубаво е, чути си. Аз сега, ако знаеш какви на реакции... 100 стрима един ще е интересен с фейскам, другите ще се скучат. Ма ти го знаеш какви реакции правях тук, защото за да ти кажам, че ми трябва фейскам понякога. Ма не бе, много... Не знам колко много мразя, смисъл... Постоянно ме обиждат някакви глупости там. Ниче много ми трябва, обаче мега много добрат. Да, това вече. Винаги съм бил един такъв. Няма Добре, толкова точно един. такава искаш да е като шарка. Ти са печеш Още, човека. че горе наш, че тия... може би отворим. Не съм професионалист, бе. Добре. Това стълби ли са горе или? Не, такова нещо нарича. Слабо. Да. Добре, така като шарк изглежда много приятно. Разбира се, все пак аз го правя. Как си скърмен начин. Така е, аз дълбая навътре, колко ще да това? значи сега, виж сега, пилно да речем, тази част тук. Мгм. Сега ще кажа как се различава. Ето няма се различава, аз по го направя. Ама реално да речем, тия първи често са за... Тъс част са за рудия, а тази част за нещо друго. Камък. Тия андесайт, тия глупости. Например. Добре. Аз ще покупая през това време. Това е полезно. Да. Сега някой трябва да го направи. Кой ще той? Не знам. Не го познавам. Не, аз така. Окей. Аз ще направя сега в мета стълбището, ти там с бачка. Колко навътре да го купат още? Вътре си малко бие стона. Не, ще го са. Чупи ми редстон. Ще го са. Добре. Ти ще го правиш, нали знаеш? Не се шегувам. Аз да правя редстон. Ти отли си. Аз повече го щипя. Че сега ги задълбавам Опа. тук. Спокойно. Опа. Тук ще имаше редстон. Чакай, че чупя редстон без искам тук. Някакви шантави и работи. Стой, сега че знам как се измъкна. Интересно стана. Какво стана? Добре. Оплаш ме, човек. Викам, какво стана, ако пукнах. Нали, какво се случи вече? Така е. Ти тук ще му се правиш. Добре. Виж, значи това не съм го правил човек от... може би милион години. Аз никога не съм можел да го правя. Брат ми, между другото му е. Не съм голям професионалист с редстона, но... Викаш чак пък толкова са. Аз това не мога, аз... Пилно брат ми да речем, с редстона му е цялия мога да се играете и като тебе пилно. Той е си всичко да му е редстона, да разбираш. Да. Аз не мога, аз никога Не, съм... забавен е. Забавен е редстон, защото съвърно може да си направиш много неща. Не, аз такива работи не обичам. Редстон, разбирам колко да се направи нещо автоматично в случайно, ако трябва и толкова. Да. Сега ми идва идеята, искаш ли тия дървените, където са, на първия ред да сложим навсякъде крафтинг тейбъли, а на последния примерно отгоре да сложим печки. Да, тоест, тук горе примерно да е печка, другия вариант е просто в едно от ъгълчетата или по средата на стаята да сложим автоматична печка, т.е. да има чест, в който да хвърлиме нещата за печене. Между другото играе ли? С количка да ги вкарваме в това, в печката да се изпичат и да отидат в чест. Защото ме мърси да отварям всички печки да проверявам кой кога се изпека. Да, аз се знаеш, че има пак някаква ловка. Пак мързала говори в мен. Просто някакво да кажа, че да тебе ти просто си под всяка критика. Автоматизирай всичко. Това е истината. Точно да. Ти толкова ли голямо искаш да? Не. Просто целта ми е да направя една стая тук, пилно за нещо по земята, а друга стая ще е за нещо друго. Добре. Нямаш проблем. Нищо да направя, реално искам да направя нещо интересно, тъй като... Взема дърво за честовете. Аз имам доста ела тук, аз ще направя. Аз съм взел. Реално доста от... честовете, които са дизайните, ето че... доста от дизайните, които съм правил, са подобие на... това.
са подобен, в смисъл всички са били друго едно също, а това в момента е съвсем различен дизайн. Аха. И реално за това искам, в смисъл, Еми, екстра. между другото аз съм мислял, нали, не е нещо копия или такова. Така левна. Садно е. Садно е, той е И нуб. той ни заряза. Той е нуб, как няма да левне. Така. Чай да обърнем стената. Как ги пати, карпачка някой много ми харесва. Нали? Ти слага едните на... Еми аз принципно, като съм играл до сега в сървърите и съм бил все соло, и направо не издържам, разбираш. Сега ми е перфектно, тъй като не. някой. То ти писва, ако си вечно соло. И такова. Да, Ако бе, не да. играеш. Бонкрата бях играл малко с един там... Че сега, че го сгреших. Бях играл веднъж тим, като цял после пак почнах само соло, пък е супер тъпо да се соло. Буквално... Рано или късно ти писа бързо. Да, Така като сме двамата. Верно, минус е, строиме примерно едно нещо. Първо един чест струм, ето тук горе съм сложил на това и на това от тази страна. Първо правим един чест струм за двамата, иначе всеки от нас ще си направи примерно някакъв чест струм и нещо сор. И е... Нали, малко е странно. Хем е хубаво, хем е и малко шантово. Не така за колко и за такива неща, няма никакви проблеми. примерно тук дед в момента се щупях, мога да сложим по едно такова, сега ще направя чай. Какво печка? Стой, сега ще попея. Те хората ще видят преди тебе, всъщност не. Да, сега ме глъзгам отвътре. Какво точно ще видим? Ето всъщност те ще го видят на клипа, Димик ще го видиш преди тях реално, ама реално ако кача... Теоретично те ще са го видяли преди мене. Да, Нищо, теоретично. Ти ще качиш клипа примерно утре или други ден. Точно. Утре, може даже вечер, но се тая. По принцип, Ами да. сега. Сега, идвам с него, обаче не го държа. Какво ли е то? Се питаш и сега. Сега ще килни, ще разбера какво е. О, Какво ти ма ми килния, пък кажеш? повече няма да живееш. Нека ще не 69 лева, ще изчезнаха бързо. Толкова ли ли си? Не, в момента съм 20. Как е? Аз пак ще считам просто. Нали пак ще ми помогнеш с левалите? Да, бе, аз обичам да ги нулирам по принцип. Но да. По една китчета. Трябва да има нещо сега, нещо такова. То не виждам китките обаче. Сериозно не ги виждаш? Да, виждам само под... Има китки, бе, човек. Аз не ги виждам изобщо. Абе, Сега да. виждам едната. Не, опа. Чай, аз щупих пък. Че да браш пред вече и питала да ги... Чак сега апдейтна при мен, че са се появили. Смятай. Ами нещо събра явно е лагно. Не може да е прилагнал така. Точвете ще ги вдигне така по-нависоко. Стой сега пак идвам. Чувам до хома. Така, добре. Ама реално мисля, че по-добре да има някой сега. Смисъл все пак малко да има нещо. Пето има? Мисля, цветя все пак. О, да, сега да има. Сега да има. Не, в това никакъв ме няма. Не става за мезе. Не става за мезе. Не разбирам и в реални животите. То не ще аз разбирам в реалния живот. Ето е така Майнкрафт. Нали? Пак е много. Ама не мога да... What the fuck, аз съм сляп или нещо нямаме. Какво търсиш? Фак. Имаме много глоством. Аз Голфон не съм виждал изобщо. Как те бе? Някой не набрал. Нямам спомен да съм виждал. Ето го намерим. Спорих се. Сърцето ми човек. Ти ли си ходил да събираш или? Малко събрах, колкото там 40-50 бях събрал, ама ако беше изчезнал въй, ще да Даже пия. не съм я разбрал. Ако беше изчезнал, ще да пия някой, аз така. Ще кажа Не ми да така, слушаш. ще кажа ми така ми так влезе, че то бил. Че храната къде? Тук беше. Сега ще видиш как става номера. Аз съм професионалист. Абе, тук тия. Колко красиво гледа. Бягай. Ще го бе. Само иска да ме би. Бяга, човек, ти видя ли ме? Какво? Знаеш какво стана, че виж клипа? Някакъв тръгна да скачам и ти бягаш. Мисля, не знам дали ме.
За да скачаш, аз гледам. Да бия. Ще го видя, значи, ето сега как ме накара да гледам клипа специално. Така е. Заинтригувахте, викаш. Пък ако напиша за Gravity Gravity, ще го пуснеш на... Уф, иска ли питам. Gravity, той е много добре. Тук само малко еднакво, ама да има. Бада вече го мисля в момента и стане доста голямо клип, ще мисля само, че ще не правим това често, му смятай. Не, добре се получава. Не знам колко би се получава, ама... Все пак ти уважа, че смисъл, за тебе, ако постанеш дето аз се стоя и за мен е супер грозно, за тебе съм пак ще да се защото все пак. Ти не си от тия го дебилят много яко. Те казва, че поне не се държа как билдиш реално. Ти Стоунбрика, нали го знаеш като бог? Да. 99% обикновено е Стоунбрик. Чак пък толкова, ясно те има вишна и дърво, има лампи. Да, ти слагаш различни блокове. Аз съм повече от към функционалното, отколкото към красивото. Тоест, първо това като дизайн изобщо никой не ще ми дойде в момента, който тук е направено. Аз щях да автоматизирам всичките честове са до мен, монет. с хопари и така да се местят айтемите. Да. Някой, ако иска да прави дизайн, нали след това няма никакъв проблем. Да, нормално как. Че как го мързи? Това не е лошо. Не, че ме мързи, просто нямам окото, така да кажем, за да ми дойде точно това като дизайн. Чак пак толкова. Да, често го гледам. Това е както примерно ти от редството на коца ти каже направи вратите, ще гледаш... Примерно не знам колко си добър за рисуване, но ще гледаш малко странно, нали, ще викаш ама сега. Просто ще кажа окей. Не, ще те затрудни такова. Не, ще кажа окей. И ще трябва да хвърлиш един поглед в нет. Да! Да. Ще кажа окей, влизам в Ще YouTube. хвърлиш поглед в нет. Така с едно приятелче преди време с него, нали, играехме двамата, така сингълче. То не сингълче ми мути, нали, ама... Играме и то по-на време вика, искаш да правим една сделка. Ти направи стаята как трябва да изглежда и такива неща. Да. Аз ще направя, нали, дизайна вътре. Нали, аз се автоматизирах, той правеше дизайните. Викам, нямаш проблем. Това ми харесва като идея. Кое? Той да прави, нали, както е сега, ти го правиш да е по-красиво отвътре, аз да правя дизайн. Да, между това стана добре, даже мисля, че това ми е едно от най-хубавите неща, които съм добре. правил. Защото реално ме има кеф това, защото има една стаечка пълна да речем за едни айтеми и тук ще може да за други айтеми. Да. Окей, хора, като цяло мисля, че клипът стане доста дълго, защото аз дори да реша то тук някой да се режи толкова. Надявам се, също не се надявам нищо, защото сега смисъл ще направим другата стая, която се също като тая. И просто тази част ще е някаква различна. И след като сме готови, се върнем с аутото на тези на клипа и ще ви покажа как е станало варианта. И до след малко. И така, кога видяхте долу за какво стана въпрос. Надявам се да ви е харесало. Реално второто беше с Стоунбрик, защото нямаме много дърво, 33 дърво. Но в момента с малко бомбата ще почва да стримва. И реално ще има кръга. Смисъл ще събираме там дърво и ще довършим честума. И в следващия епизод ще правим нещо друго, може би портал, може би това, може би това, но след тази, надявам се да ви е харесало. Ако ще искате клипчета в Трайба, може да се абонирате за мен, ако сте го направили. Посетете канала на бомбата и на всички останали от Трайба, a.k.a. племето. Ако ви харесва клипа, харесайте го, коментирайте и довиждане! Right.